След като правителството оттегли наредбата за ТЕЛК, има ли притеснения, че реформата в териториалните експертни лекарски комисии няма да бъде реализирана? Напротив, ще бъде реализирана. Аз лично нямам никакви притеснения. Това беше искане, което Обединени патриоти коалицията заложи, настояваше да влезат тези текстове, свързани с ревизията в ТЕЛКовите, в програмата на правителството. Това е влиза и в нашото коалиционно споразумение, така че ще бъде направена промяна в телковите, ще бъдат оздравени, тъй като и към настоящия момент те издават удостоверения за заболяване, каквито няма. Голяма част от инвалидните пенсии също са дадени, неправомерно. Дават се на цели цигански махали, на цели села, с една и съща диагноза, което е повече от ясно, че това е фалшифициране, това не са неверни телкови заключения, и от държавния бюджет се източват луди пари. Само за информация на зрителите на СКАТ, на мислещите зрители на СКАТ, за информация тяхна, ще кажа, че държавата плаща 1 милиард и 700 милиона за инвалидни пенсии. Като а, не по-малко от 30% от тях са абсолютно неправомерни. Има включително и случаи, когато наши изселници от Турция отиват, плащат си един телк, и се получава след това до края на живота в Турция се получават парите за инвалидни пенсии. Основателни ли за притесненията на протестиращите организации на хора с увреждания, че ще бъдат намалени парите за инвалиди? Нямат никакво основание. Точно това е а, а, заблудата или как да кажа а, липсата на информация, но тези хора, които протестираха пред Министерска свет, са на същото мнение, на което сме и ние. И Нямаме никакво противоречие с тях. Реформата е насочена само към тези, които източват неправомерно, незаконно, те тарикати, които източват бюджета на Здравното министерство. Тези, фактически само срещу тях са насочени тези промени, както и срещу корумпираните лекари, които с години дават фалшиви удостоверения. Този човек, който си има реална инвалидност, той ще продължава да се получава съответната сума, която му се полага. Възможно ли е протеста да се подклажда отвън? Много лица от опозицията всъщност участваха в него. Естествено. Естествено. Имаше прекалено масово, масштабно присъствие на хора от БСП. Имаше прекалено масштабно присъствие от пенсионерски организации, не инвалидни. Имаше и лица, които са така известни от политическия спектър на столицата на София.